пътешествие, спомените на Петър Стоян. Човек, след като е катастрофирал, така ли трябва да го извадят от колата? Не е ли нужно да извикат линейка? Не е ли нужно да има пожарна? Той вече е катастрофирал, няма къде да ходи. Ден преди връщането на учениците в клас, засилен ли е трафикът по основните пътища у нас? Разказваме на живо. Расте броят на загиналите след опустошителното земетресение в Япония. Жертвите вече са 48. Ще ви покажем кое е първото бебе на 2024 година. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден! След гонката в Стара Загора, която завърши със смъртта на 58-годишен мъж, все още се чакат заключения за експертизите по разследването. За първи път по случая говорят близките на загиналия. Пред Нова дъщерите на Пламен Пенев твърдят, че баща им е издъхнал след полицейско насилие. И обясниха, че искат истината за случая да излезе наяве. До момента няма официална информация от прокуратурата по случая. Темата обобщава Алис Любомирова. Въпреки мъката и трагедията, която ги сполетя, близките на Пламен Пенев се съгласиха да разкажат пред Нова тяхната версия за случая в Стара Загора, при който след полицейска гонка по улиците на града и опит за задържане, почина 58-годишният бивши републикански шампион по борба. И настояваме, призоваваме абсолютно всеки, който може да допринесе за намирането на цялата истина. За мен това е место престъпление. Не мога да го нарека происшествие. Другата дъщеря на Пламен Пенев твърди, че научила за случая от видеа в социалните мрежи. Човек, след като е катастрофирал, така ли трябва да го извадят от колата? Не е ли нужно да извикат линейка? Не е ли нужно да има пожарна? Той вече е катастрофирал, няма къде да ходи. До опита за арест на Пламен Пенев се стига след полицейско преследване и сблъсък на шофирания от него автомобил в полицейска кола. Освен от областната дирекция на МВР, проверка по случая е назначена и от силовия министър. Инспекторатът към ведомството ще проверява всички факти и обстоятелства, включително и съмнения за неправомерни полицейски действия или превишаване на правомощия, се казва в позиция на МВР. Пред Нова темата за опита за ареста и гонката по улиците на Стара Загора коментира криминалистът Иван Савов. Той не изключи някой от полицаите да е превишил употребата на сила, но помоли за мълчание, докато тече разследването. Човек, който няма какво да скрие, ще бяга от 9 автомобила. Полицията се е отзовала на сигнал за нападение с, ако не се лъже, хладно оръжие, което може спокойно да бъде третирано като закана за убийство. Савов постави и друг въпрос към близките на загиналия. Защо семейството отказва извършването на аутопсия? Ако искат да се установи истината, трябва да не пречат на разследването. Пред Нова Ивелина Пенева потвърди, че баща ѝ е приемал предписани му от лекар медикаменти. Проблеми не е имал. Той е имал заболяване, към което има назначени лекарства и той си ги взима. Сутринта на импровизиран протест в подкрепа на семейството на загиналия се събраха негови познати от Стара Загора. Ден преди връщането на учениците в класните стаи, засилен ли е трафикът по основните пътища в страната и към София? Това ще ни кажат Запрян Запрянов и Антон Чавдаров. Първо към Антон Чавдаров, който е на пътя Е79 към Благоевград, където, доколкото разбираме, вече има тапа. Тони, слушаме те, разкажи ни какво се случва. Точно така, тапата е факт тук на главен път Е79. Добър ден, това, което се случва наистина, отсечката от Симитли до Благоевград е изцяло задръстена от автомобили. Движат се в момента, виждате, много бавно, но особено тук на стеснената отсечка, където свършва малката част от построената автомагистрала Струма, автомобилите се пререждат от две ленти в една и тогава вече идва голямото чакане. Много натоварен е и пътя
от Банско до Симитли. Тапа се е получила при отбивката за разлог. Доста сериозна там. Чакането също е продължително. Опитват се шофьорите да използват обходни маршрути, но те са малко и не винаги са за предпочитане, тъй като пътната настилка, да речем по стария път между Симитли и Благоевград, не е в добро състояние, но там поне за сега движението изглежда сравнително свободно, натоварено и много затруднено е и движението при кръговото кръстовище, което обаче веднъж преминат ли шофьорите, излизат на автомагистрала Струма и оттам насетне движението към София вече изглежда по-спокойно. Това е за сега от тук. Трафикът е факт, тапите също. Антон Чавдаров следи днешния трафик на пътя Е79 към Благоевград. Сега се отправяме към автомагистрала Хемус, където е Запрян Запрянов. Той също следи какъв е трафика след празниците и ще ни каже още за този път. Заро, слушаме те. Здравей! Здравейте от автомагистрала Хемус при един от входовете за София. Определено можем да кажем, че към този час трафикът е интензивен, но не само в посока София. Трафикът е интензивен и в посока Варна тук на автобана. Вчера на 1 януари през тунелите Топли дол и Правешки Ханова беше осигурена втора допълнителна лента за движение на леките коли към столицата. Днес не се стигна до подобна реорганизация на движението, но тепърва ще става ясно в хода на днешния ден дали допълнителна лента през тези тунели все пак няма да бъде необходима, ако трафикът продължи да се засилва. Причината вече е стана дума за нея. Утре учениците се завръщат в клас, поради което много хора са си взели допълнителен ден почивка. Иначе продължава и специализираната полицейска операция срещу шофьори, седнали зад волана след употреба на алкохол и наркотици. Тази акция започна още преди празниците, като за последното денонощие са установени 22 души, които са се качили да управляват своите автомобили след употреба на алкохол и наркотици. 10 от тях са били с над 1,2 промила. Запрян Запрянов следи трафика на автомагистрала Хемус днес. Заро, благодаря ти. Продължаваме с политика. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов с първи коментар за старта на новия политически сезон и членството на България в въздушния Шенген. Борисов категорично отрече информацията, че той ще е новият министър-председател след ротацията в правителството. По думите му, договорката между партньорите ще бъде спазена, но трябва да бъдат сменени министрите, които не се справят добре. По отношение на Шенген, Борисов е оптимист, че до няколко месеца страната ни ще има успех и по суша. Парите, които ще се отпуснат за границата, това, че вече ще ползваме шенгенската система, помага много за националната сигурност, срещу тероризма, срещу всеки опити да бъде заобиколена по един или друг начин границата. С една дума, ние българите сме малко като оптимиста и песимиста. Единия мисли, че чашата е наполовина празна като вас, аз мисля, че е наполовина пълна. С общи усилия на държавата, на президента включително, можем за няколко месеца да направим така, че българите да ползват високопътната граница като Шенген. Полицията залови бус с 28 мигранти край София. Той е бил задържан на булевард Ботевградско шосе рано тази сутрин. Превозното средство е с френска регистрация. Зад фулана е бил 21-годишен младеж, известен на МВР. До него се е возил 19-годишен, също познат на униформените. Двамата са задържани. Статистиката на Вътрешното министерство за изминалата година показва, че у нас са били задържани над 18 000 граждани на трети страни. А над 99% от общия миграционен натиск у нас е на българо-турската граница. Сега поглед към предстоящата ни година. С един ден повече има 2024, защото е високосна. Най-много ще се почива през пролета по Великден. 1 май е неработен заради Деня на труда. Разпети петък се пада на 3 май, а на 6 май, освен Гергьовден, ще празнуваме и втория ден от Великден. Отново към новините у нас и прогнозата. Очаква ли ни топъл януари или все пак ще има сняг? Ники Василковски ще ни даде отговор на тези въпроси в аванс преди пълната прогноза за времето след минути. Ники, слушаме те. Здравей!
Точно така. Краткосрочната прогноза след емисията, а дългосрочно погледнато ще прескачаме между отделните сезони. Първо следва един сравнително топъл, нетипично топъл период, който ще обхване дните от четвъртък до неделя, когато температурите в Дунавската равнина, около Черноморието, в някои райони на Югоизтока ще стигнат до 16-17 градуса. Около Богоявление Иванов ден пък ще го запомним този период с преминаването на средиземноморски циклон. Този циклон, разбира се, носи със себе си силни южни ветрове, силни със скорост до 80-90 км в час, особено по северните склонове на планините. Очакват се валежи, които в някои райони на южна и на източна България ще са доста интензивни в неделния ден, т.е. на Иванов ден, ако не се лъжа по календара. След това, веднага след това, следва по-хладен период, така наречения снежен период, когато от 9 до към 10-11 януари ще превали сняг. Той няма да е повсеместен, ще превали в отделни точки на западна, централна и североизточна България. Не се очертава на този етап голямо натрупване, освен в планините, където ще падне повече сняг. И накрая, около средата на този месец, ще последва така наречения кукерски студ. Защо казвам кукерски? Тъй като 13 и 14 януари, тогава са дните, когато се извършват в югозападна България, най-вече Кюстендилско, Пернишко, така наречените кукерски обичаи, с които се гони злото. Та тогава температурите ще паднат рано сутрин, в дните рано сутрин, до минус 9, минус 10 градуса. Вероятно това ще са едни от най-низките температури през този месец. Та, както вече казах, краткосрочно за днес и за утре прогнозата след емисията. Ники Василковски с информация какво време да очакваме през януари. Ники, благодаря ти. Сега към новините от света. Самолет на японските авиолинии с почти 400 души на борда се запали на пистата на летище Ханеда в Токио. На кадрите, разпространени от националната японска телевизия, се виждат пламъци, които излизат от прозорците и от двигателите на машината. По първоначална информация става въпрос за 2-годишен Airbus A350-900, който е пристигал от остров Хокайдо. Машината се е блъснала на пистата в самолет на японската брегова охрана с 6 души на борда. 5 от тях са в неизвестност, 6-тият е успял да избяга. Всички 379 души на борда, пътници и екипаж, са били евакуирани. Оставаме в Япония. 48 достигна броят на жертвите на мощното земетресение от 7,6 по Рихтер, което разтърси страната в първите часове на новата година. Епицентърът беше в префектурата Ишикава. Властите продължават да издирват хората затрупани под руините. Хиляди прекараха нощта извън домовете си заради предупрежденията за вълни цунами. Японската армия се включи в спасителната операция, като започна да раздава на хората храна, вода и одеяла. Властите предупредиха, че ще има вторични трусове в продължение на седмица. В момента сме потвърдили, че има 120 случая на хора, които чакат да бъдат спасени. Имаме и доклади за евакуация. Към 11 часа потвърдихме, че в префектура Ишикава и префектура Ниигата има общо 955 евакуационни центъра. Общо 57360 души са евакуирани. Лидерът на опозицията в Южна Корея беше намушкан с нож по време на пресконференция в южния пристанищен град Пусан. Ли Джемюн е бил прободен в шията. Той е откаран в болница без опасност за живота. Нападателят, 67-годишен мъж, се приближил до него без да дава признаци, че е агресивен, след което внезапно извадил нож. Бивш работник във фабрика, претърпял трудова злополука като тинейджър, 59-годишният Ли се превърна в политическа звезда, отчасти благодарение на историята си за забогатяване. 4 души са били убити, а най-малко 92 ранени при мощна руска ракетна атака срещу Украина. Противовъздушната отбрана е свалила 10 ракети Кинжал, 59 крилати ракети и 3 ракети Калибър. Отломки от ракети са паднали на различни места в Киев. Подпалили са се магазин на Тесла и близък газопровод. На територията на цялата страна беше обявена тревога за опасност от въздушно нападение. Ракетната атака идва само часове, след като Киев беше атакуван с ирански дронове Шахид.
При руската атака срещу този район се е образувал този кратер, който се намира зад мен. Тук е паднала отломка от ракета. Една жена е загинала, а 33 души са били ранени. 32 от тях са хоспитализирани. При ракетната атака са повредени и сгради на няколко други района. Службите за спешна помощ работят навсякъде. Момче е на 12 години от Козлодуй и завоюва всички възможни шампионски титли в своята възрастова категория през 2023. Вече работи, за да спечели и в следващите категории през настоящата година. Историята му разказва Румяна Попова. Казва се Мартин и живее в Козлодуй. Само на 12 години вече е шампион по кикбокс. В началото въобще не изглеждало толкова сериозно. Често казано, мама и тати ме запалиха. Тати един ден ми каза, ай, Мартине, искаш ли да тренираш кикбокс, да видиш как е? И аз му казах да. Той преди се занимаваше с спортплуване, имахме подобен на нашия треньор такъв, който се занимаваше с плувни спортове, но и отиде в чужбина. И тогава реших, че времето на детето е да влезне в зала. Показа дисциплина в тренировъчния процес, редовно посещаваше тренировките и в един момент прецених, че има потенциал да се пробва на състезание. В първите не било лесно да спечели, но после успехът започнал да идва среща след среща. Сега медалите са много. Никога не сме броили медали, купи и така нататък. Всяка една победа е сама за себе си и носи неимоверна гордост. А 2023 година се оказала върхова за постиженията на момчето. Успя да спечели няколко вътрешни турнира, международен турнир, успя да спечели световна купа, европейска купа, балканска купа. В общи линии всичко, което е за неговата възраст в 2023 година, беше спечелено от него. Това обаче не е повод вкъщи да го глезят. За всяко едно нещо, което трябва да притежава или иска да притежава като всеки един млад човек, всичко е по заслуги, а приоритет е образованието. А спортът за силни мъже и силни момчета не го прави агресивен. Уменията, които придобиват в залата, те по никакъв начин не трябва да бъдат използвани на улицата. Не, аз се сдържам. На улицата и навън не се бия. Точно това е целта на занятието, той да тренира тая воля и сдържаност, която е придобил в залата. То е едно опасно оръжие дори за голям човек. Сега пак започват тренировки, защото за тях краят на един календар и началото на друг не са от особено значение. Няма граници. За нас няма граници. Поставили сме си най-високата цел, затова ще я гоним. Така в тандем ги чака още много работа за шампиони в следващата възрастова категория. Марти има перспектива пред себе си. Нали? Ние смятаме следващите 2-3 години да се подготвяме и живот и здраве, когато стане на 15 години, да атакуваме световна или европейска титул. За новините на Нова, Румяна Попова. Момченце от Пловдив е първото бебе, родено през 2024 година. Името му е Минчо и се е появил на бял свят точно в 0 часа и 1 минута. Така за втори пореден път призът Бебе на годината отива във втория по големина град у нас. Благой Бекриев разказва. Няма по-голямо щастие от новия живот, от радостта, от дългоочаквания момент. Момченцето се появило точно в първата минута на новата година. Тежи 2 кг и 800 грама и е 51 см. Майката, за която това е дългоочаквано бебе, го кръстила Минчо. Кръстих го на неговия дядо, на бащата на моя съпруг, който се казва Минчо, който е един изключителен мъж, един изключително борбен и силен човек. Претърпял доста неща в живота, но въпреки всичко се е справил с всичко. И който заслужава да чуе името си. 36-годишната майка постъпва в болницата на 31 декември. Бебето се появява по-рано от предвиденото и затова лекарите прибягват към цезарово сечение. За пациентката това е трета бременност. Протичаше с симптоми на заплашващо раждане почти през цялата бременност. Така или иначе се появи с декларирана родова дейност на 31 към 17.30. И така се случиха просто по време на зарята. Разбрахме, че в крайна сметка часа е първото бебе на годината. Раждането на първото бебе на годината ще помнят винаги и двамата млади лекари – Рафет Хафузов и Виктор Кръстев. Защото за тях това е първото дежурство в новогодишната нощ. Изключителна емоция беше да изродим бебето, докато зарята започва и наистина много емоционален момент, но винаги е такъв момент, когато хващаме новия живот. Както всяко едно дежурство в нашата клиника, независимо дали е празник, дали е делничен ден, работата никога не спира.
Така в новогодишната нощ в клиниката за първи път проплакват 5 бебета. Иначе през миналата година тук са проплакали 1470 бебета, с 30 по-малко от предходната година. А Лиляна, която е главен готвач в ресторант, и съпругът ѝ, който е техник, обещават най-добрите грижи за Минчо. Пожелавам на Минчо да бъде много успешен, да има много късмет. Ние с баща му ще бъдем зад гърба му и семейството, нали? И ще му помагаме във всичко. За новините на Нова, Благой Бекриев. Новата година донесе рекорден джакпот за късметлия в Съединените щати. Само един е билетът, който спечели сумата от 842 милиона долара в лотарията Powerball. Щастливецът е познал всички 6 числа. Ако реши да вземе парите на куп, печелившият ще получи 425 милиона долара. Това е петият по големина джакпот в Powerball и десетия в историята на Съединените щати. Така се разделяме. Останете с спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се.